9 юли 2024 година. За съжаление, един от най-сухите кладенци до момента. Дървената града, на която е кладенеца, такова сухо място, просто от тази страна натаява малко повече, но общо взето е много сухо. И тепърва идват сухи дни. Може би, ако се копая надолу, може би, това е много трудно, дава лъжлива надежда на хората, скъпо е и накрая пак няма вода. Изключително е тясно мястото, всичко е лепкаво, всичко е кално. Значи виждам, преди мен е идвало някой да го чисти. До тук е имало замърсяване. И замърсяването го е изчистил. Значи от тук е изчистил до тук е изчистил. И аз сега успях да изчиста до тук. Значи то до тук е имало вода и той не е успял да се справи във водата. Иначе се личи ясно къде е била горната тиня. До тук е било но човека не е имал гумени бутуши, гумен гащеризон, не е имал помпа, не е имал нищо и успял с примитивни технологии някъде до около тук да изчисти. Пак е похвално за човек без въже, без кофа, без помпа и надолу вече изискваше копаене. Изтеглихме и водата. Вода от 14 метра не се тегли така лесно. Но лоша прогноза. Това е за сега. Село Пясъчево, 14,50 дълбоко. Доста дълбоко. И вода няма.